Тя вече се е настанила, тя ще ме посреща, сладката Тита. Здравей. Здравей, мила. Много ми е драго. И на мен ми е драго. Пиеш ли кафе? Да, пия и ще пина заедно с тебе. Ще ми е много приятно. И на мен ще ми е приятно. Тита, съвсем скоро стартира V-Box 7. Всъщност, кога беше точно третия сезон на нов сериал? На 16-ти. Това е понеделник. Следваме. Кажи, какво ще видим в новите епизоди? Първо искам да благодаря на всички хора, които продължават да го гледат и да следят всичко, което се случва около този сериал. Това са нашите фенове, заради тях го правим. Когато ги видя малките деца, защото това ни е главната аудитория, колко го гледат и как постоянно ме питат какво ще стане, какво ще стане. Сега ще ви кажа. Аз питам като малките деца, да, какво ще стане. Има много интересни неща. Около моята героиня мога да ти кажа, че живота ми ще се преобърне на 180 градуса. Ще трябва да порасна доста. И интересното е, че е много близко до моя личен живот. Така че ще ми е много интересно и... То със сигурност е много интересен, да, уеб сериал, защото сега ще прочета статистиката, е впечатляваща аз това, което разбрах. 17 милиона и 500 хиляди гледания на всички платформи. Това е огромна цифра. 17 милиона и 500 хиляди. Над 100 хиляди фена в социалните мрежи. Избрах за най-предпочитан уеб сериал в първите награди на Нова подкрепя българските филми, а теб зрителите за любима актриса. Да, това беше голяма изненада за мен. Обадиха ми се. Искам наистина да благодаря на всички хора, които ме харесват, харесват сериала и ни подкрепят. Аз никога не съм го очаквала. Винаги съм мечтала това да ми се случи, но съм много щастлива, наистина. Е, това ти се случва, освен на сериала, разбира се, хитовото парче Антилопа. Съвсем скоро Криско беше при нас, който каза, че парчето е толкова слушано и харесвано, че в трудните месеци, януари, февруари, трудни за участие за изпълнителите, ти си имала много участие. Даже това ми бяха едни от най-силните месеци. Даже си говорихме с моя екип, нали, че по принцип тези два месеца са много слаби. Аз просто не се справя от участие. Да, и те са много щастливи. Аз също, защото това е един голям показател, че сме се справили добре. Сигурно е така, но аз наред с хубавите неща и успеха на това парче, ще питам и за негативните коментари, защото, да, знаеш, че има такива чела си, сигурно много от тях свързани с визията и текста на парчето. Айде, сега оставам на теб да коментираш. Ами, виж какво, аз съм страшно позитивен човек и гледам да се зареждам само от хубави неща. Първото, което аз коментари не чета. Не чета и статии. Е, сега някой ти е казал сега, да, дори да не четеш. Да, това е проблема при мен, че имам доста хора, които следят какво се случва около мен и малко или много ми казват. Но какво да ти кажа? В смисъл, хората, които не ме харесват, те имат право да не го правят, уважавам го, уважавам мнението им, но аз мнението им за мен не значи нищо, защото аз се стремя към успехи и точно тези позитивни коментари ме карат да се вдъхновявам и да правя нови неща. Така че... Добре, мнението на някой не те внимание, интересува, да, оставаме, но на тези, които те интересува. Кажи ми как реагираха сега и на клипа, и на текста. Майка ти, баба ти, близките. Сега ще ти кажа за баба ми. Така съвременно модерно мислиш човек. Баба ти как реагира? Значи двете ми баби, баба ми от село ми звъни и ми казва: о, моята антилопка, колко е щастлива тази жена. Сигурно сега ме гледа, поздравявам ги и двете. Те са страшно готини. Цялото ми семейство страшно много ме подкрепя. И без тях нямаше как да стигна до тук, наистина. Без тяхната помощ и подкрепа нямаше да съм това просто. С учениците, приятелите, може би сте най-нормално приемат, защото това е вашия език, вашия жаргон, да, и едва ли някой толкова ли се впечатлява от... Точно заради това, да, това се опитваме да обясним на хората, че това е съвременния език на младите и примерно моите съученици, за тях това е съвсем нормално, пък и да не говорим, че те говорят нали, още по-нали, страшни за миналите поколения неща и правят. Така че го приемат нормално, а приятелите ми супер много се радват за мен, като семейството ми, те са ми като семейството. Добре, така, че... да, големи музиканти като Фънки, да речем, който чухме какво ти каза. Ти ли си това дете, ти ли си това брилянт, който пееше така, това ли пееш сега? Не ти ли си иска да изпееш и нещо друго, нещо лирично, нещо с друго послание, с друг текст? Ами,
Мисля, че имам още много време, защото аз съм още в началото. Аз Фънки го разбирам, защото той слуша определена музика, която аз съм пяла в рок-група на 13 години. С него се познаваме още от 13 годишна възраст. И той ме знае като едно много пеещо момиче, което пее рок, джаз, поп, сол музика. И ти ли мисля, че не можеш да покажеш колко пеещо момиче си? Ами преди да подпиша точно с Криско, ходех много по конкурси, така че мога да кажа, че се напях на тези песни Уитни Хюстън, Кристина Агилера и така нататък. Исках да пробвам нещо такова, което в момента правя, но смятам, че има още наистина много, много време всичко пред мене. Всичко е пред теб, Кита, точно така. И ще експериментирам наистина не само с такива стилове, и с други. Но като казвам пеещо момиче, като две капки вода видяхме едно друго пеещо момиче, което не може да се спре с това парче, което може би изглежда на другите. Сега лесно, толкова, да. Лесно. Софи Маринова, той е бомбон. Уникална. Уникално, значи аз по принцип предаването го гледам заради нея и имам си още двама любимци, но тя е култова, смисъл, тя е незаменима. Просто беше невероятна. Страхотна енергия има и знаеш кое най-много ми харесва с нея, че е много истинска и неподправена. Това може би и хората много харесват в нея, но ако трябваше да избирам кой да ме имитира в това предаване, щях да си избира нея пак. Страхотно много е готина. Този ужас леко го изпя, да. Казвайки ужас леко беше... Ужас, помагай Кита. Много сладка. Чуда се много неща, искам да те питам някои скандални бързи въпроси, мога ли да ти задам? Давай, задавай. Имаш ли корекция на бюста? Не. Добре, това се тиражира, той е бюст, дар Божи тогава, много хубаво. Така. Не знам, аз смятам, че хората, които разбират, могат да... дали да разграничат. Атанас Колев очевидно разбира, защото е вдъхновен от теб и от бюста ти за новата си песен. И за един скандал, в който по някакъв начин косвено не че си замесена, но имаш връзка с скандала. Мекс се разгоря един интернет скандал с Аси Капчикова за техни неща, коя е права, коя не, няма значение. Но аз се твърди, че Мекс си дължи пари, както и на голяма част от момичетата, които са били нейни ангели. Ти си сред тези ангели? Да. Ами, виж, аз мога да кажа следното. Мекс ми помогна в много важен за мен и за Адамант момент. Аз съм много благодарна. Мога да кажа, че сме в прекрасни отношения. Тя не ми дължи пари. Никакви пари. Да. Работихме много добре. Аз съм доволна. Мисля, че едно страхотно момиче. Това е достатъчно. Да, значи искам да си остана между тях двете, работи, сигурно да. Има неизяснени точно неща. Така. Какво ще правим с матурите? С те участие, ти имаш матури тази година. Бал, неща. Много неща. Даже май месец съм им казала на Криско и на целия Адаман. Че... Забравете за мен. Да, в смисъл отивам си в Силистра и се подготвям усилено за матурите. Смятам, че ще се справя, стискам палци, защото моите преподаватели са много добри, цялата ми гимназия е много склонна към разбиране спрямо моите ангажименти и неща. На бала ще отидеш? Естествено. Туалетът готов ли е? Това е един път. Не е готов. Сериозно ли? Ти матури, сега ще ходя да гледам точно след предаване. Така ли? Нямам време кога, да. Не. Трябва да им изпееш на бала някоя парче, така че от сърце ти желая да минат леко матурите и да направиш прекрасни песни, Тита. Благодаря ти и аз. Много благодаря и аз.